Света гора. Пред нас след малко ще се открие гледката, южната гледка на Света гора. Така че наслаждавайте се. Нека потегли корабчето и долу на втория етаж, където има повече места, ще направим и един водосвет за здраве, благословение на всички, които сме на тази поклонническа група, посещение на Света гора. И след това ще има няколко думи за Света гора, за манастирите, които ще посещаваме. Сега, тръгвайки от тук и започвайки водосвета, първото място, което ще посетим, тъй като няма как, защото много закъсняхме, то трябваше да бъде последно, е манастира Ксенофонт, където ще дойдат монаси със свети мощи, ще се качат на кораба и с молитва и благоговение всички ще минем да се поклоним. Да живее, да пребъдва и да благославя.